Община Казанлък и полската Кошенчин в продължение на 3 години работят по проект подобни различни традиции и обичаи за изграждане на регионална, национална европейска идентичност, като развиват и обменят добри практики в областта на запазване на националната идентичност и съхраняване на традициите. Акцента на тази среща беше традициите и обичаите. Като всеки път ние посещаваме страната в различни сезони и това е много интересно, защото ние опознаваме в продължение на тези 2 години, ние опознаваме тяхната история, тяхната бит и култура, с която години наред така са се мъчили да я съхранят и да оцелее във времето, защото това, което откриват и това, което забелязва самия проект и това, по което трябва да коментираме, е това, че се загубват тези традиции. Подобряване на сътрудничеството между институциите на местно ниво е също една от целите на проекта. Това, което откриваме и което споделяме с колегите от Полша, е това, че в България са заложени в самата образователна система всички тези празници и обичаи, които ние ги имаме, което като образователен контекст е много добро. Въпросът е доколко успяват колегите, учителите да развълнуват децата и да не го правят чисто формално това нещо, а това нещо да се докосне до сърцата на децата и на фона на това, че ние ставаме европейски граждани, да не губим нашата идентичност, защото да, ние ще влезем в Европа, но ще влезем с нашите традиции и обичаи. Това, което най-много ни отличава и това, което най-много ни прави българи и заради което ни уважават. Хората на Запад уважават традициите и обичаите, което наистина е много приятно и това всъщност ние трябва да убедим децата, че не могат да станат европейци без да се осъзнаят като българи и да се гордеят от това, което имат. До края на проекта предстои провеждането на спортен ден заедно в училище, заедно в игри. Представители на община Кошенчин ще посетят празника на розите в Казанлък. Проектът завършва с книга, включваща традиционни кулинарни рецепти от нашия район, свързани с различните празници на българина. Книгата ще бъде преведена на полски и английски език. Децата-участници в проекта ще изработят и пътеводител на културно-историческите забележителности в нашия край.